През следващата седмица борсата търгува вероятно отново ще е съпроводен с ниски обеми и слаби изменения в цените на акциите, търгувани на българска фондова борса. През последните месеци всякакви импулси на позитивизъм бяха охлаждани с последваща ниска активност. В понеделник 14 април 2008 година за търговия на българска фондова борса ще бъдат въведени акциите на Далия АД град Габрово, както и на Март България АД град София. Емисията на Март България АД е в размер на 1 милион лева, са разпределени в същия брой акции с номинал 1 лев. Дружеството ще придобие публичен статут чрез процедура по вторично публично предлагане. Акциите Март България АД ще се търгуват с борсов код Март. Емисионен посредник Еврофинанс обслужва публичното предлагане на емисията. Март България е с основен предмет на дейност, търговска и консултантска дейност в областта на телекомуникационните услуги и абонаментни софтуерни решения в областта на телекомуникационните услуги, както и финансовия софтуер. Също така може да се добави електронна дистрибуция. Фирмата предлага предплатени телекомуникационни услуги, като има изградена много добре развита мрежа в цялата страна. За сега компания ще получи чисто рекламен ефект на публичното предлагане, а за бъдеще борсата може да бъде използвана дялово или дълго финансиране на компанията. Капиталът на Далия АД е разпределен в 400 000 акции с номинал 1 лев за акция. Основната дейност на дружеството е производството и търговия на мебели от масив, модулни шкафове, детайли, плотове, елементи от масив. Дружеството се специализира в две направления – висококачествено парване и сушене на дървен материал, производство на мебели и детайли от масив. Едноличен собственик на Далия АД, едноличен търговец Димов 27, присвоеният борсов код на компанията е Далия. Във вторник на 15 април 2008 година ще се проведе редовно общо събрание на акционерите на Benchmark Fond Imoti. На събранието ще бъде гласувано решение за разпределение на печалбата на дружеството. Предложението е котиден да бъдат разпределени 9 417 492 лева, представлявайки 40.25 лева брутен дивиденд за акция. Останалите 4 466 193 лева от печалбата за 2007 година ще бъде гласуван да се заделят в фонд резервен. На 16 април ще се проведе общо извънредно събрание на акционерите на МОМИ на крепост АД град Велико Търново. На него ще бъде гласуван сплита с акциите на дружеството, като капитал ще бъде увеличен от 281 864 лева на 1 691 184 лева чрез издаване на нови 1 409 320 акции с номинал 1 лев. Към всяка стара акция ще бъдат разпределени по 5 нови безплатни акции. Увеличението на капитал е за сметка на трупани резерви от предходни години.